Кой според вас е най-опасният вариант на който и да е от наркотиците? Опасни са бързите начини. Трябва. Тоест венозно? Веносно е безспорно най-опасно. Значи, първо ефекта настъпва много бързо. Там ли е най-бързо Да, настъпване? минута и половина. Минута и половина. Тоест буквално кръвта трябва да се завърти няколко пъти през сърцето, да има време да проникне през кръвно-мозъчната бариера, защото там има и специален слой клетки, който не пуска вода да влезе в мозъка. Време и минута и половина човек вече е под въздействие. Ако нещо обърка дозата и скъпи, няма никакво време за реакция. Фатално. Факт е, че то си има термин. Смърт под иглата. Тоест човека не е успял да извади иглата от себе си.